Качил леко на тази. Славкова, ти бранител ли си, бе? А? Една лепенка иска. Това ти доктор. Няма лепенка. Снимат. Айде да вкарат 2-3 гола нашите и приключвам се. Аре, гаш! Бати положението. Какво положение? Ние така правим винаги, ние така правим винаги. Ама сме 10. Браво, така ще ти събди. И да пара играем. Ще ми къпна. Искаш чадър? Вода. Ето бомбон. Мисля, че ни вкараха гол. Той не почва на центъра. Не се. Това колко му снима? Ще иска да разнем, ще разберем. Тази врата не ми е много удобна. Само неща, които можем. Моля ти се, Владе, кога ще се учим да играем на футбол? Петичка ще играем. Той не знае правилно да играе и ще петичка. Ей, записвам те. Де, мамо, де. Запиши го това. Записвам. Още че ми капе, не знам как ще снимам на дъжд. После ще триеш. Ей, само Ради търчи в този отбор. Хайде. Това нарочно. Дали? На камера. Нека да така му изписал. Добре, те валикът не могат да си да я ви скапнат. Я трябва да карват. Кара... Що ударил при чест? Подай първият път. Не мога да оцели. Айде, пас, виж го. Идва, за тебе, веднага. Браво. Леко камерата, де. Истинска девета. Уф,